приятели, ако видяхте в едното видео, отворих ето това. И това не знам как да го служам. Така, слагам тук. Извинете, приятели, телефона. Тук го слагам. Но кутийката ще си запазим. Аз ще направя подарък за вас точно сега. Какъв подарък ще той? Тази кутийка. Няма да повторям това. Сега го видим. Също е за входане. Така, имаме две малки лифти. Леле. Така, ще подаря на златна фигурка на Хари Потър. Но ако се абонирате и получаваме 600 лайка. Така, моите фигурки, няма да казвам с Хари Потър, може да ги знаете. Така, моите фигурки има вливчета, не знам също тук. И моите Хари Потър фигурки са ето, имам такава. Много е готина. Имам такава кукличка, която не знам защо седи тук. Имам това. Имам и още един така също. Имам и момиченца, вижте, с плитки или не пашки. Учителят. Вижте беше учителят. Този. С някакво нещо. Момичето. Този не го знам. Имаме тази. Хари Куин. Прилича на Хари Куин. Имаме две такива. Имаме два жокера, които са много яки. Където завернем, така там ще ги сложим, защото няма толкова много за... Верхните. Сега, какво да сложим в тази кутийка? Да. Може да не излъкна фигурка, защото много искам. Така, ще сложа... Чакайте, преди да сложа видеото. Ще сложа ето това. Колко е годно, може да сте го закачите някъде. И цената, вижте колко струва. Не, няма да го продам. Нещо иска да ви кажа. Абонирайте се за канала.